Методологията в преподаването на пиано. О, бейбе, е съвкупност, да, съвкупност. Голяма и важна съвкупност от теории, принципи и техники. Те определят, да, именно те определят как да се организира и да се структурира процеса. Да, именно процеса на обучение на музикален инструмент. Тази песен, да, тази песен разглежда основните цели на методологията на преподаване на пиано, baby. Но също и основните проблеми, да, основните проблеми, с които се сблъскват не други, а именно преподавателите по пиано. В България преподаването на пиано има своите специфики и предизвикателства. Но пианото е в основата, да, именно в основата на музикалното образование. То има, да, пианото има огромно значение за развитието на младите таланти. В основата стои методология със значение, да, с огромно значение. Именно за младите таланти. Въпреки някои проблеми, като устарели подходи и недостатъчна квалификация на преподавателите, о, бейби, има значителен потенциал за подобрение чрез интегриране на нови методи, и технологии, както и внимателно отношение към индивидуалните нужди на учениците. Важно е, много е важно да се обръща внимание на психологическата страна на обучението и на създаването на възможности за сценични изяви и професионално развитие. Методологията в преподаването на пиано е съвкупност. Да, наистина е съвкупност.